Слушам те, комит Владиславе. Срам ли се, Ювиги хане? Сърбите ни сразиха. Пътят към Средец е отворен. И вие ли ме предадохте? Няма ли за славяните свято слово? Клетвата пред вашия бог Перуна. Празен звук ли е за вас? Не засягай нашия бог. Както ние не засягаме твоя. Аз не зная кой те е предал и защо. Но ние помним клетвата за вярност и подчинение. Че нали сме част от твоята държава, Ювиги хане. Най-добрите ми люди паднаха за теб. До последния човек. За България. За твоята. За нашата искаш да кажеш. А защо тази вест не донесе лично Владимир Расате, първият ми син? Или се стреми пред баща си да застане? Твоя син. Владимир Расате заедно с 12 боили паднаха в плен на Мутимира, сръбския жупан. Спасявай, Расате! Вдигай ордата! Какво ще река аз на майка му? Спаси го! Спасявай, Расате, господарю! Ти си хана. Ти си и жреца. Разрежи черно куче и виж какво показват вътрешностите му. Разрежи, куче. Борис, от Бога хан на българите, приветства Мутимира. Мутимир, жупан сръбски, заедно с синовете си Борена и Стефан, приветства Бориса в сръбския стан. Добре дошъл. Мога ли да видя сина си, Владимир Расате? Доведете го. Бъди здрав, тате. Бъди здрав, синко. Прощавай. Не съм аз да ти давам съвет. Но не ме жали, тате. Бий ги. За мен не мисли. Бий ги.
Не за война. За мир при теб съм дошъл, Мутимире. Има мир един. Има и друг. Нека отнине да е мир, добър и дълбок между българи и сърби. Нека отнине не звънва български меч у сръбски и сръбски у български. От устата ти мъдрост говори. Ала имам 3 условия, Борисе. Слушам те. Понрави ми се коне ти, белия. Дай ми го. Български хан коня си не е давал. На българина душата е в коня. Оскърбяваш хана, Мутимире! Дайте го. Второто условие чакам да чуя. Хубава наложница имаш, Борисе. Славянка. Дай ми я. Унижаваш хана, Мутимире! Третото условие очаквам да чуя. На границата има гърбел. Бельовишки гърбел нарицава се. Дай ми го. Охранна кула да си построя. Дай му го. Не ни трябва. Само камен е той гърбел. Камен и мочурлига. Дай му го да носи затави. Коня си дадох белия. Велислава ти дадох славянката. Ала от земята българска един камен не давам. Така казах. И така ще бъде. Аз, Борис, от Бога хан на българите.